Rimex Technologies проведе впечатляваща полева презентация на земеделска техника край Кнежа. Събитието се състоя в землището на зърнопроизводителя Христо Беличовски, който обработва около 80 000 декара земеделски земи. Начинът на работа с най-новите технологии в почвообработката, сеитбата и растителната защита грабна вниманието на около 50 фермери и механизатори от региона, които присъстваха на полевите тестове. Акцент по време на събитието беше пълната гама машини Bednar, на които Rimex Technologies е официален вносител за България. Ние продължаваме с демонстрациите, които правиме с нашата фирма Rimex Technologies, която възобновихме много скоро. Представяме почти цялото ни портфолио с марките, които сме ексклюзивни представители за България. Наблягаме на почвообработващите машини на Bednar, които, както показахме, работят в трудни условия. Те са комбинирани машини, сеялка, продълбочителни, дискови секции, странични култиватори и дискови брани. Те са интересни машини, показали сме ги как работят идеално пред големи земеделски производители, които са от региона, наши приятели и клиенти. Те изглеждаха доста доволни. Въпреки дъждовното време, зърнопроизводителите видяха отличната работа на машините, които не позволяваха напластяване или задръстване скал, а работеха ефективно, без да затрудняват тракторите, към които са агрегатирани. На демонстрацията присъства и Атила Забо, търговски мениджър на Bednar за България. Той акцентира на технологията и предимствата, които предоставят машините с марка Bednar на земеделските стопани. Изключително съм щастлив да съм тук на демонстрацията на Rimex Technologies, които са нашият ключов партньор за представянето на машините Bednar и налагането им на българския пазар като иновативната техника за професионалистите в земеделието. Ние сме компания изключително специализирана в разработването на технологии за почвообработка, чрез които фермерите могат да извършват няколко агротехнически операции с едно минаване на трактора. Това дава възможността на фермерите, работещи с тази технология, да намалят себестойността на произведената от тях продукция, чрез понижени разходи за труд, суровини и гориво и подобрена продуктивност на целия производствен процес. Освен технологии за почвообработка, Bednar предлага и изключително прецизна технология за сеитба на зърнени култури, която тук фермерите видяха в комбинация с торовнасяне. На полето в действие, въпреки лошите метеорологични условия, беше показана пълната гама машини с марката Bednar. На полевата презентация дисковата брана Bednar Swifter XO 6000F впечатли със своята висока скорост на работа – 15 км в час и отлична ефективност при обработката на растителните остатъци и размесването на почвата. Земеделското поле край Кнежа, на което имаше растителни остатъци след жътва на царевица, зърнопроизводителите се убедиха и в отличната работа на специализираният роторен мулчер за след царевица и слънчоглед Bednar. Машината показа качествено почистване и раздробяване на растителните остатъци при висока работна скорост. Здравата конструкция и цинковото покритие правят тази машина много ефективна в най-тежките условия в земеделието. Най-важната агротехническа полза от тази машина е премахването на царевичния молец благодарение ликвидирането на условията за презимуване, което води до намаляване на разходите в стопанството. По време на полевата презентация край Кнежа бе показана и новата универсална комбинирана сеялка с дискова обработка на почвата Bednar Omega 6000, която позволява сеитба при минимална обработка. Дори в кални условия, заради дъждовното време, сеялката показа пред присъстващите земеделци ефективността от системата за хидравличен натиск на сеещите ботуши, която позволява да се работи дори и в екстремни условия. И това беше на 100% доказано по време на демонстрацията. Друга машина от Bednar, която впечатли земеделците със своята ефективна почвообработка, бе комбинираният култиватор Bednar TerraLand DO4000 с работна ширина 4 метра. Bednar TerraLand DO4000 е здрава, комбинирана машина, която може да се използва за рязане и обработване на големи количества остатъци след прибирането на реколтата с едно минаване и пълното им смесване с отлично разрохване на почвата до 45 см дълбочина. Bednar TerraLand извършва интензивно култивиране на почвата с едно минаване при големи количества остатъци след жътва. Предназначен е за всички операции от плитка обработка на стърнища до дълбока оран или прекопаване.
Една от най-интересните машини, която привлече вниманието по време на полевата презентация край Кнежа, бе култиваторът Bednar Phoenix с работна ширина 4 метра и в комбинация с модул за торовнасене Fertibox с обем 3000 литра. Този култиватор разрохва интензивно почвата на дълбочини до 35 см. Голямата производителност на машината е съчетана с по-ниска консумация на гориво и изискване за по-ниска мощност на трактора. Пред присъстващите земеделци станаха ясни предимствата на тази машина да работи в много влажни терени. Тежката дискова брана Bednar Atlas с работна ширина 6 метра позволява регулиране атаката на дисковете чрез крос-контрол система, което гарантира отлична почвообработка след жатва и за разлика от други марки на пазара се агрегатира към относително по-ниска мощност трактори. Това позволява по-малки инвестиции и значително спестява разходи за гориво. Домакинът Христо Беличовски от Кнежа, който е клиент на Римекс от самото начало на своето земеделско производство или повече от 20 години, сподели своите впечатления от машините Bednar, които бяха представени на неговите полета. Всеки един земеделец търси някакви нови решения, които да оптимизират разходите. Продълбочителът е хубава машина, сеялката е по-лек прикачен инвентар, който позволява да бъде с по-малък трактор да се използва при сеитбата. По време на полевите тестове край Кнежа беше демонстрирана и премиум клас самоходната пръскачка Agrifac Condor. Символ на най-високите технологии в растителната защита и прецизното пръскане, Agrifac е изключително ефективна, икономична, ергономична и екологична. Оборудвана е с доказалото се през годините шаси Stabilo Plus, което осигурява ненадмината стабилност при работа. Благодарение на информационния монитор Ecotronic Plus, операторът може да получи максимално точна информация по отношение на машината, дори докато е в движение. Agrifac Condor е проектирана в унисон с най-модерните дизайнерски решения. Кабината е удобна, просторна, с изключително добра видимост във всички посоки. Климатизирана и за максимално удобство има хладилна жабка, която се предлага като стандартно оборудване. Телескопичният товарач Merlot Turbofermer TF387 също беше показан по време на демонстрацията. Merlot Turbofermer е машина, която може да се използва за разнообразни дейности, както в полето, така и във всички типове ферми. Освен да работи с тежки товари на височина, този телескопичен товарач може да тегли селскостопански ремаркета, както и да бъде вашият верен и мултифункционален помощник във фермата. Merlot Turbofermer TF387 е оборудван с двигател с мощност 122 конски сили. Максималната му височина на повдигане е 7,1 метра, а товарният капацитет 3800 кг. Максималната транспортна скорост е 40 км в час. Край Кнежа бе представена и нова поливна система от италианския производител Casella, в синхрон с все по-нарастващия интерес към инвестиции в напояването. Интересът към поливните системи е изключително голям, не само заради възможностите за ползване на европейски субсидии за инвестиции в напоителни системи по линия на мярка 4.1 от Програмата за развитие на селските райони. Изключително сме горди да сме тук в България, в партньорство с Rimex Technologies, най-добрата компания за оборудване на земеделските стопанства в България. Ние сме производител, който предлага технологии за напояване на средните и големи земеделски стопанства. Технологията на нашите системи обаче позволява те да бъдат адаптирани към по-малки стопанства, които работят за своята устойчивост и развитие на пазара. Нашите продукти са уникални и се отличават от останалите на пазара с високотехнологичната си система, която може да бъде управлявана и обслужвана за целите на стопанството само от един служител. Проблемът с напояването е особено голям в България и в Европа като цяло. Именно сега е моментът да се инвестира в техника за напояване, тъй като всички проучвания показват, че проблемите с засушаването ще придобиват все по-големи размери в следващите години.
Rimex Technologies за пореден път показа, че е компания, която може да задоволи всички изисквания на професионалистите в земеделието, а те стават все по-големи спрямо динамичното развитие на селското стопанство и предизвикателствата, пред които е изправено то. Резки климатични промени, динамични изкупни цени на продукцията и висока конкурентна среда между самите производители. Именно тук ключова роля играе партньорът и машините, на които земеделците се доверяват.